И здравейте, аз съм Crazy Production и сега ще ви покажа как да си направите капан, за да не може да ви влизат грифари. И да, ако си правите резиденция, не си я флагвайте, за да може да се хванат на моя номер. Или на номера, който сте спретнали. Да, строите 3 купчета. И тук ще го направя така. Добре. Така. Стига да е. Нарочно не бързам. Така. Примерно. Ей толкова така. 3. Така, тук вече. Така. О, не, сериозно ли? И пак 1, 2, 3. Така, мисля, че долу-горе взе нещо да става. Тук 1, 2, 3. Хайде де, така. Виждате какъв хубав син хедшот имам. Сега нареждаме така всичко тук. И може по желание да си го направите, т.е. както ви хареса. Аз предпочитам с такъв пясък, защото според мен е по-добре. Така. И слагате плочките. Сигналните каменни плочки. Не. Това. Така, махай се бе, прасе такова, махни се. Хайде да те видя сега. Прасето хора. Щеше много готино да се получи. Прасето да го затапим. Между другото ще направя експеримент с прасето да видя как ще се получи. Виждате, че ако го направим така няма откъде да мърдам. Сега... Да, ще правя и епизодчета на Survival. Къде? Ами мисля, че тук е така. Добре. Сега така. Да насложим отгоре тавана, да си го направим. Така. Добре, долу-горе се получава. Да ги видя сега зомбитата как се измъкнат. Те, че няма обяд, няма, ама да ги видя те как се измъкнат, защото ми е малко странно. Като могат да го прескочат капана ми. Готиния ми капан. Така. Вау. Доста бързичко стана, бе. Монстър. Айде де, това кога ще го запълня.
замахи са. О, то прасе не може да се измъкне. Може би аз не съм сложил тъпия покрив. Или не може? Може да. Да го запълним. Така. Сега. Взимате с някаква примамка. Например, аз ще си взема... чакайте това да го взема, да размиждам зомби. И да, и си взимате, да кажем, нещо, което ще привлече другите. И какво ще бъде това? Например, чакайте да си избера сега от тук. Къде бяха тъпите диаманти сега? Тук. Да, и си взимате един стак диаманти. Така. Ето аз ги взимам. Тук и ги хвърлям всичките. Ето така. И оп. Сега. Там вътре има диаманти. И някой иска да ви влезе в къща, за да ги вземе. Отива, взима ги. Добре, да излизам. Но защо не мога? Но аз не мога. Охо. Затапих се много яко. Да, затапих се. Гати тъпото. Kill me. Така като напиши, ама то пак командата му не вали на човека, на човечец, само с човечец. Така човека се прецака много готино. И да, това беше всичко от Crazy Gaming, от Crazy Production. Да, от Crazy Gaming, Crazy Production. И да, това беше моят туториал за този капан, който е доста успешен. И да, ще се видим до другия път. Чао.